моите си вени и слънце. Така, виждам ли се така по-добре? Да, добре. Да, Ето, вече сме лайв и на Фейсбук в групата. Добре, добре, чудесно. Този звезден момент го чакам от доста дълго. Прекрасно, добър вечер, мило мое слънчево момиче. И добър вечер, мило мое слънчево момче. Тая вечер е една много звездна вечер. Имам честа и радостта и щастието да ви поканя, да ви представя една много моя любима приятелка, една огромна звезда констелаторка, която от много време вървим един заедно път, доказан в много обич, в много душевност, в много растеж, така че Зорница Йега, тук искам да ви представя един човек, за който тая вечер с много обич и с много чувство ще говорим за любовта, за нещата от живота и за високия полет. Зори, микрофонът е твой. благодаря, Марина. Здравей и здравейте на всички приятели. Благодаря за поканата. Изключително съм щастлива да бъда тук тази вечер с вас и да споделям тази прекрасна общност, която Марина създаде, и да бъда гост в нейното студио, защото ние хората се подкрепяме, ние хората се срещаме и когато споделяме съвместни идеи, когато сме на най-съща вълна, когато вибрираме в едни същи високи вибрации, нещата се случват неминуемо. Марина, благодаря ти прекрасна за тази чудесна покана. Темата за любовта, скъпи приятели, е една безкрайно голяма тема и вие всички знаете колко много сме запалени, колко много сме възхитени в това да бъдем влюбени. Да. И първите срещи, първите моменти, когато намериш човека и кажеш: вау, това е моята сродна душа. И започват едни чудесни пеперуди в стомаха. Всички сме го минали този период. Връзките се случват и до предложение за брак. Ние с Марина имаме опит 2 пъти. Да. Някой Това също казва, ни който събира, не си да. точно така, който не си научил урока първи път, прави втори път опит. А аз ще кажа друго: хората, които вярват в силата на брака, в силата на връзката, в силата на обричането един на друг, предприемат тези стъпки и не се отказват никога да вярват в това, че ние принадлежим един на друг и ние двамата сме заедно, за да създадем нашето общо бъдеще. Точно така, И да. любовта в началото е толкова сладка, толкова прекрасна, толкова неописуема и ни държи във въздуха. Слага ни розовите очила, червени, розови, каквито искаме, летим на 7-то небе от щастие. Всичко е прекрасно. И когато дойде до реалността, тогава се случват много интересни неща. Тогава изведнъж разбираме, че всъщност не съм много силна дали е точно този моят човек. Не съм много силна дали тази жена е точно тази, която исках да бъде до мен. Знаете ли защо, скъпи приятели? И оставаме верни на нашите рождени семейства. По една или друга причина. В този разговор Осъзнато не или искам да несъзнато. при тези причини, Марина, да, но ние оставаме винаги верни на нашите родители и учим от тях още от деца какво значи любов. Да. Ти какво мислиш по въпрос? Зори, на мен, честно казано, скъпа ми беше много дълго, трябваше много дълго този процес, докато осъзная, че аз повтарям целите мостри, начина на живот, начина на мислене на майка ми, да речем да е жива и здрава. Но начините успях да ги осъзная, когато осъзнах, че защо пак се спъвам, защо пак не се разбираме, защо пак говорим паралелно. Защо в една връзка чувства човек, че някакси въздухът става все по-малък, чувствам се някакси неразбрана. И тия, нали, както ти ги хубаво ги не нагласихме, ми такова име дадахме на нашата вечер, тая вечер, нали? Защо принца с принцесата някак си се разминават рано или късно?
И всъщност аз изминах един много дълъг път на спъвания, на падания, на ожуване на носа, на трошение на главата, докато буквално стигна, нали, до урока да разбера, че аз аджиба няма какво да променям на партньора. Просто трябва някои неща на мен себе си да променя, да подобря, да ги видя от птичи поглед, да сменя лупата. И ние много често мислим, че той какъв е, той пак ме обиди, какво ми каза, защо не ме разбра, как нещо пак се разминаваме, а всъщност ние го знаем. Каквото е в мене, това го проектирам и той просто ми го показва. Или даже го умножава. Или даже и то просто партньора, човека до мен е едно мое прекрасно огледало. Дали аз това искам да го приема, да го разбера, да го осъзнаем, де-факто е това. Нали? Точно И така, абсолютно съм съгласна с тебе. Едно от най-важните неща, което сега искам да дам като съвет на нашите зрители е да си помислите, скъпи приятели, как водите диалог. Защото комуникацията, общуването един с друг е първата и най-важната стъпка, след като свалим розовите очила и след като разберем, че всъщност мъжът до мен не си разтребва вещите след него, жената до мен не готви толкова добре, колкото ми се иска. И тогава започват едни конфликти, където точно, както ти каза, ти ми каза, че еди какво си, пък аз разбрах еди какво си. Винаги е свързано промяната или желанието за по-добра комуникация е свързано с самите нас. Когато ние се научим да изразяваме първо себе си по най-възможно правилния начин и дадем хубава дефиниция на всичко това, което чувстваме и всичко това, което разбираме или не разбираме и задаваме достатъчно въпроси. Много е хубаво двойките да си отделят достатъчно време за разговор. Защото когато в леглото всичко е наред, слава на Бога, че е така, надявам се при всички наши зрители, ако не, моля, обърнете внимание също, защото една интимна, добре изпълнена с страст, с желание, с дълбоко уважение, връзка, с хубав секс и всичко това, което принадлежи към една взаимност, е прекрасно. Но когато трябва да комуникираме на ниво ежедневие, на ниво чувства, на ниво как да организираме нашия живот, така че да се срещнем по-често, да бъдем заедно, да имаме достатъчно време заедно и да си разпределим задачите в нашето семейство, в нашата връзка, така че на всеки да бъде достатъчно леко, достатъчно приятно и всеки да има време и за себе си, защото ако ние сме пренатоварени от работа, от взаимоотношенията с майка ни, баща ни, от приятели, от каквото и да е, не ни остава никаква енергия, никакъв ресурс за нашия любим. И това всички го знаете, скъпи приятели. Затова аз винаги дам съвети на моите клиенти и на хората, с които работят, давайте си време. Първо за себе си и след това си направете една среща за двама, винаги веднъж в седмицата или веднъж на 10 дни, колкото ви е удобно във вашата връзка, и снете на масата. Напишете през тези 10 дни или една седмица най-важните въпроси, които ви тревожат, как сте се почувствали в даден момент и ги задайте на вашия партньор. И слушайте. Защото всеки един от нас иска да каже своето, но не е готов да чуе от срещния. И тук се получават най-големите провали във връзката, когато няма добра комуникация. Аз много обичам да давам пример със себе си, защото когато си го преживял, Марина, точно както тебе, втората връзка, мъжа ми казва, аз чувам съвсем различно, давам този пример винаги в моето обучение, защото го намирам за изключително сладък. Аз обичам банани и като си взям банан, оставам си обелката в кухнята на шкафа, да престои там известно време и след това минавам и ще изхвърля. Мъжа ми минава и ми каза, изхвърли си обелката от банана. И аз подскачам в този момент, защото аз не чувам изхвърли си обелката от банана, аз чувам ти си немърлива, ти не се грижиш, тук замърсяваш ми околната среда. Ето такива неща, които са от моето детство по един или друг начин, нали,
сме научени да бъдем прилежни, научени сме да бъдем послушни, и когато нарушиш някакви правила, изведнъж подскачам и ето ти конфликт. Той ми е казал едно съвсем просто нещо, нали, защото мъжете те говорят абсолютно конкретни неща, без да водят каквото и да била мисъл или задна мисъл. Това, което жените са в техните си емоции, Да, света е друг. Друг начин, както го направих аз тогава. И всъщност да говорим на един и същи език за нас е много трудно като полове, защото мъжете имат един начин на изразяване, един начин на мислене, докато жените са много по-емоционални. И тук има една много хубава книга. Мъжете са от Марс, жените са от Венера. Не знам дали си я препоръчвала на твоите зрители. Книгата е феноменална, скъпи приятели. И там наистина може да разберете малко повече за другия пол, да разберете как мислят мъжете, как мислят жените, колко са, не искам да обиждам никого, но мъжете са изключително семпла система, прости решения, прост начин на изразяване. И когато една жена върхлети един мъж, нейната емоционалност, разбира се, той се чувства изключително притиснат въгъла и не може да се справи да обработи цялата информация и енергия, която е една жена. Така че търпението още толкова кратко време. Да, търпението и доброто слушане е много важно за комуникацията. Зори, аз бих даже допълнила, като каза комуникация. Опитвам се даже на моите хора да им кажа: сега гледай, ти от каква позиция опитваш ли се въобще да го чуеш човека? Аз с тебе чувам реагирам, съм настроена да воюваме, нали, както знаеш трите фази, когато стане нещо. Аз съм в ступор, реагирам или бягам. Колко често той ми каже нещо и аз се чувствам, както ти казваш, толкова засегната. При мен бананената обелка е друга тема, защото аз използвам за моите цветя за тор и не дай си Боже да не я намеря, нали, това бананена обелка. За мен е вече друга емоционалната среда, но идеята ми е такава, че ние много често сме настроени веднага да отговоря, веднага да му кажа нещо или да се защитавам, или даже веднага да го, нали, човека да го, любимия да го критикувам, нали, защото ти, нали, така и аз така. И всъщност ние сме буквално все едно да хванем една шепа грах или шепа фасула и да я хвърлим в стената. Същия ефект е, когато ние въобще не са, много често говорим, както казваме на немски, zwischen Tür und Angel, между вратата и изтривалката, нали? И кой е казал, какво река, буквално не сме в състояние много често да се задълбочим, да разберем всъщност с тия думи той какво искаше да ми каже, нали? И да, така е, мъжете действат, мъжете са динамични, ние много умуваме, ние много плуваме в чувства, какви ли не такива някакви чудесно, което е много хубаво, защото жената обогатява връзката със своите чувства. Да. А мъжът дава структура, мъжът дава стабилност, мъжът дава една наистина такава свързване с ревността, свързване с живота точно такъв какъвто е. И когато жената вкарва своите идеи, своята енергия в това да създава уют, да създава фантазия в такъв смисъл, да организира почивки, да организира семейния живот, защото жената е организатора, жената е менеджер на семейството. Да. И колкото по-добре менеджер се справя със своето семейство, толкова по-успешни са всички членове вътре. Не само жената, а и мъжа изкарва повече пари, децата растат спокойни, са успешни в училище. И това е изключително важно. Много е важно също двойките да разберат приоритетите си. Смисъл, на първо място в моя живот, какво стои след това, какво идва. И в семейната констелация е много важно там в закона на иерархията винаги партньора да бъде на първо място. Винаги. Да. Когато партньора, защото без партньора деца няма, значи първо е партньора, след това са децата, след това е моята лична работа и моите ресурси, които разполагам, и след това идват приятелите, чак най-накрая са родителите. И когато нашето внимание е разконцентрирано прекъснато ние да даваме или да оправяме живота на мама и на татко,
не остава абсолютно никаква енергия нито за партньора, нито за моите деца. И това също е много важна грешка, която допускат моите връзките, изобщо хората в семействата. Но то не е грешка. Няма как да бъде по друг начин. Ние сме свързани винаги с всички в нашето семейство. Винаги. Въпросът е ние да разберем къде стоим и как да го направим по един здравословен начин, без да нарушаваме баланса в личното семейство. Зори, от друга страна пък да погледнем и този факт, че нас никой не ни е учил на законите на иерархията, на законите в семейството, кой е важен, кой нали. Кой по-рано се е занимавал с тия духовни науки, в които да разбереш, че докато аз не си стана за себе си ресурс, аз да знам за какво мечтая, коя е моята лична ценностна система, как аз да се заявя, какво за мен в живота е важно, за какво аз мечтая и аджиба, че аз когато мечтая и аз когато казвам да на мене си, по такъв начин аз се заявявам пред партньора си, той спокойно може да знае кое за мен е важно, да може да го сподели, да нали. Единствено и само когато аз имам смелост да се открехна, човека също има смелост да каже, ето аз съм това. Това за мен е, това са моите карти, това са твоите, нали. И Точно някак така. си, нали, Това е да, доверие. Това е доверието, което се изгражда след като свалим розовите очила. Нали? Защото любовта е прекрасно нещо. Чувствата са много хубави, силни, когато сме обичаме, когато са взаимни, когато си помагаме, когато се грижим един за друг. Но да, когато няма доверие, не може да тогава, съществува връзката, да, няма как да се случи. Много друг, много изключително, тук искам задължително да го вметна това нещо, е когато има интимна връзка, всичко, което се случва между двамата партньори да остава вътре във връзката. Да не точно така. разказват хората, нито на близки, нито на децата си, най-вече децата. Въобще не ги интересува какво се случва между партньорите, независимо на каква възраст са децата, дори да са големи, пораснали, както нашите синове с тебе. Много е важно да не се разказва също подробности от интимните от взаимоотношения на партньорите. Всичко това проваля връзката. Да, Освен това, когато човек има лична цел и аз имам лична цел, и моят партньор има лична цел да, да се осъществи по някакъв начин, чрез неговите таланти, добре е да се подкрепяме. Защото безусловно. ние обратно Да, пък като имаме една обща цел. И аз зададох този въпрос преди няколко дни. Каква е целта на една връзка? Искам тук от сега да отговоря. Целта на една връзка, скъпи приятели, е 365 дни щастливи заедно. да. Един друг безусловно да се подкрепяме. Точно Точно така. така. И когато всеки ден, всеки един от членовете, от мъжа и жената, или мъжа, или жената и жената, няма значение, днешно време всичко са толкова динамично и толкова различни връзки има. Задавайте си винаги въпроса, какво мога да направя днес повече, за да постигна нашата обща цел? Да. И когато намеренията за хармония, за разбирателство са вече вътре в нас, връзката винаги е успешна. Винаги. Преди аз безусловно да коря момчето, че пак не ме е разбрал, че пак не ме е чул, че пак не ме е подкрепил и де-факто съм в тая обидена позиция на малкото обидено дете, което не може Аз да бих се изрази. веднага задала въпроса, аз къде не разбирам себе си, аз къде не подкрепям себе си, аз къде изневерявам на себе си. Да, Защото, както каза ти, партньор е нашето огледало. И всичко това, което ни ядосва там, добре е да погледнем към себе си. Днес говорихме, скъпи приятели, с Марина, преди да се срещнем заедно, относно пак за връзката за любовта. да, И тя ми даде отново, не че не съм я правила тази практика, отново благодаря ти, Марина. Благодаря ти от сърце. Практиката 108 благодарности. Това действа безотказно. Марина, разкажи ти. разбирате ли, скъпи, мили мои, мило мое слънчево момиче и мило мое слънчево момче, както аз имам, не е тайна, 2010 за мен аз имах развод. И 2 години преди да се случи и 3 години след това се спъвах и не знаех буквално ден ли е, нощ ли и какво се случва. И след развода те са такава смесица от такива и чувства, които нали, всеки, който го е минал този път, знае много добре за какво става дума. И страх, и огризение, и мъка, и несподеленост, и въобще, нали, микстурата е много такава, взривоопасна.
И когато неотдавна стана въпрос, но преди години стана въпрос, сина ми каза: мамо, татко, нещо му е мъчно, не знам какво. И аз ми щракна веднага, че аз всъщност с бившия ми, да, имаме уважителни, хубави отношения. Да, на мен ми е ясно, че аз съм осъзнала, че си тръгнах заради свекърва ми, защото тогава са законите, нещата, нали, филма е минал, влака е минал, но идеята ми беше такава, че аз вътрешно, като че ли с него, емоционално, духовно не бях се разделила. И тая практика 108 благодарности осъзнах, че най-късно за рождения му ден седнах, купих една красива тетрадка, химикал и си подарих това време, в което аз от душа и сърце ще напиша за всичките тия 13-14 години съвместен живот с бившия ми мъж. Седнах и му написах благодарности за всичко, което сме минали хубаво, за всичко, което не е чак толкова хубаво и за всичките най-трудни и тежки моменти. И в момента, в който аз тия 108 благодарности, кармични благодарности му ги написах, че нашия път не е случайен, че ние имаме взаимно дете, че по някакъв начин аз съм го поканила в живота, той ме поканил в неговия. И в момента, в който аз ги написах тия 108 благодарности, му ги подарих за рождения ден, усетих човека живна и на мен ми стана леко. Аз просто в този момент, в който човек осъзнае, че аз имам повод и чувство и потребност да ти напиша 108 благодарности, защото е един отрезък, от част от живота ми, в който ти си ми дала нещо и аз съм ти дала и тук е достойно да кажем благодаря ти. И за възходи, и за падения, и за каквото сме преживели. И просто в този момент усетих, че аз всъщност взех да набирам енергия в живота, да бъда видима, да давам стойност, да бъда здравословно огледал и вярвам, Зори, ти също ще ме подкрепиш, да бъда едно здравословно огледало на хората, които уча на щастие, защото няма как да учим вас на щастие, ако ние двете, ако нашето обкръжение някъде нещо куца, някъде в нашето обкръжение нещата не се случват така, както трябва. Просто аз съм убедена, че Зори чрез нейните опитности, нейните обучения, нейната мъдрост дава това, което е преди всичко през сърцето, през душата минало. Точно така, както и аз. Нали, скъпа? Точно така. Искам тук да кажа, че всички жени, които имат проблеми с свекървите си, имат проблеми с собствената си майка. Да. Да. И ако някой сега подскача на място и казва, на това не е вярно, много моля, замислете си дълбоко. Защото тази жена, каквато и да е родила този прекрасен мъж, който сте избрали вие и ви го е поверила като нейното най-голямо съкровище, да го пазите. Вие как го пазите това съкровище? Как го преумножавате? Как го обичате? Как давате ли му пространство да вирее, да става още повече? Това е вашата задача. Да. А свекървата е там, защото го обича този мъж и защото е дала най-доброто от себе си, за да го отгледа тази жена. И всяка една майка, независимо дали е родила момче или момиче, знае с каква любов, с какво самоотверженост, с каква безкрайни, безсънни дни и нощи и с толкова много инвестиции, енергийни, финансови, всякакви, толкова много любов се гледа едно дете. И когато дойде детето в една връзка, променя всичко. И то завинаги. Завинаги. Там няма връщане назад. Нали? Много двойки добре преди да се решат да имат деца, наистина си зададат въпроса защо го искам това дете, каква е моята цел. И Софи Хелингър казва винаги, слава на Бога, че много хора въобще не са си помислили защо искат да стават майки, иначе света щеше до сега да е опустошал, да няма живи хора, защото никой не е готов за това да стане майка и ние сме точно такива майки. За нашата майка и ние ставаме точно такива, правим точно такива връзки, каквито имат нашата майка и баща. Това е единственият пример, който учим. Или
романи, книги, филми, в смисъл медии, които сега, например, медиите са безкрайно много в нашия живот и непрекъснато ни представят едни захаросани филмчета от някакви прекрасни плажове, почивки, слънчеви дни, семейства с усмихнати до тук лица. Как са стигнали до там семействата, който не е бил на почивка с деца, той не знае. Така че, вижте къде са ви големите очаквания, къде са ви романтичните представи, къде са ви всичко това, което ти сега тук трябва точно така направим тази Коледа, точно по този начин да украсим елхата, точно така да направим еди какво си, и ако не се случат тези неща, аз съм го преживяла, затова ви го казвам директно, скъпи приятели, вижте колко много ще бъдете разочаровани и човека до вас не е виновен. Защото Абсолютно. за нашите балони, за нашите фантазии сме отговорни само ние. И къде е реалността, къде е нашата фантазия? Това е нашата лична отговорност. Отговорност означава, това е много такава дума, Мария, днес си говорихме с тебе, че хората се страхуват от това какво значи да поема отговорност. Да поема отговорност значи да мога аз да контролирам моите чувства по добър за мен начин, да им дам израз, независимо от какви са високи вибрации, ниска вибрации, да наблюдавам себе си, своите реакции и да внимавам как говоря, с какъв тон говоря, какво казвам, пред кого го казвам. Всичко това значи да поема отговорност. И когато взема вътрешно решение да застана зад него, защото ние сме там, където сме и сме това, което сме, благодарение на всички решения, които сме взели. И когато вземеш решение да се опълчиш срещу цялата рода, носиш всички последствия от това. Нали така? Монтеки и Каполети. Някой заплаща с живота си дори за това нещо. Така че, скъпи приятели, ние сме тук с Марина, за да ви помогнем наистина, когато имате въпроси, когато имате трудности, да се доверите на човек, който е преминал през опитност, преминала през обучение и знае как да ви помогне. С 2-3 изречения, с някаква кратка среща, с констелация, с коучинг, както Марина прави, тя е фантастична. Така че, скъпи приятели, питайте. Ние сме тук за това. Абсолютно. Аз, знаеш ли, скъпа, няма да се уморя да казвам, че прошката е една огромна крачка преди всичко към себе си. Ако реша аз на себе си преди всичко да простя на моето семейство, на моите роднини, на моя целият корен, защото както и да го въртим, аз съм едно гордо продължение на моя род, едно гордо продължение на моя корен. И когато аз живея в някакви дефицити, емоционални или душевни, някой ми е виновен и не мога да взема решение и ми е перде пред очите, и всъщност аз нямам енергия да направя крачка или да взема решение или да си кажа думата, единствено само защото подсъзнателно, като един айсберг зад мене стоят огромно количество някакви огризения, някакви дефицити, някакви непрошки. И аз едно от първите упражнения, които много често ви казвам и тук на много видеа бях казвала, че да дадеш прошка, значи, че ти сключваш мир преди всичко със себе си. Давам прошка на несподелена любов, давам прошка на това, че не съм могла да кажа, не съм могла да го разбера човека, но преди всичко прошката, аз, Зори, не знам дали съм ти казвала, но да речем, за мен първата крачка беше, не знам дали сме говорили с тебе, за мен първата крачка беше да си напиша 100 прошки за мене. Аз на себе си какво всичко си прощавам. И дали това, че съм имала развод, че съм била нетактична винаги с бившия ми мъж, или че съм нагрубила сина ми, или че съм била много емоционална, че не съм чула човека. Мисълта ми е такава, че когато човек сам на себе си всичко си прости, тогава подсъзнателно живее със света, в обкръжението с мир, не излъчва обида. Какво значи да простиш, да приемеш себе си точно такъв, какъвто си? Да, абсолютно. Защото ние сме най-добрия резултат от връзката на нашите родители. Така. Ние сме най-добрата инвестиция на нашите родители. И
Те не са допуснали грешки, скъпи приятели. Те са дали най-доброто, на което са били способни, за да можем ние да сме точно такива, каквито сме. Аз избирам какво да чета, кого да слушам, как да се развивам, каква професия да упражнявам, какви приятели да имам, кой да бъде мой съпруг, съпруга. Но моите родители, аз съм ги избрал много, много, много преди да дойда на този свят. И този избор е завинаги. Завинаги. И в момента, в който ни отхвърлим нещо или има някаква претенция, че не са ни дали достатъчно, че не са направили или какво си, веднага живота... Аз се съпротивлявам на това, което съм избрала. Какъв успех очаквам да имам, какъв живот, каква връзка. А живот е такъв, какъвто е. И хората са такива, каквито са. Нищо не може да променим. Това, което може да променим, е вътре, тук, мислите в главата, чувствата, енергията, вибрацията, отношенията, думите, тона, с който се изразявам, това мога да променя. И когато настъпи едно дълбоко разбиране вследствие на констелация или наследствие на коучинг, независимо какъв метод използвате, психоанализа, психотерапия, няма значение. Всичко това, всички тези инструменти са тук, скъпи приятели, за да можем ние всички заедно да направим онази голяма крачка към по-доброто бъдеще. Не само за нас, а и за нашите деца, за нашите внуци. Така че обичайте себе си, щете си на себе си, приемете себе си. Всичко започва с мен. Всичко започва с мен. Всичко. Моят живот и от мен започват моите деца, моите внуци, тези, които ще дойдат напред в живота. На тях какво ще оставам? И тук виждам, Марина, аз отговорността на нашето поколение, жените, които сме сега на 50, на 60, на 45-50, да можем ние съзнателно да превъртим нивото, да сменим енергията. Защото когато принцесата стане кралица, а кралството е опустяло, разрушено, няма нищо, но има едно кралство. Какво правят мъдрите кралици, мъдрите крале? Става въпрос и за мъжете. По същия начин принцът трябва да се превърне в крал. Принцът никога не управлява. Нали така? Така е. Това са закони. На бяла кобила, както се казва на български. И какво се случва? Къде са ми парите? Къде са ми диамантите? Защо съм живял? Няма нищо, да. И в крайна сметка, когато ние двамата с моя любим осъзнаем, че всъщност ние сме собствениците, ние сме владетелите на нашия свят, на нашето семейство, на нашия малък, прекрасен свят, този, от който извира само единствено любов и хармония и разбирателство. Няма как по друг начин да бъде занапред в нашето общество, защото колкото и да се опитваха да го отрекат, семейството е клетката на обществото. И когато всички семейства са добре, всички семейства се обичат и всички семейства живеят в хармония, обществото става съвсем различно. Много по-здраво, много по-сплотено. Аз, Зори, съм много оптимистично настроена за това, че такива със смелост бих могла да кажа светли хора като теб, като мен, като много други. Да, малко по малко допринасяме частичка по частичка към света да стане по-красив, по-осъзнат, по-влюбен. Нали, да не сме това малкото обидено дете, дето цял живот да не може да се раздели с старите травми, с миналите болешки. Просто... Мама и татко, с мама и татко. Мама и татко, да. И просто Травмите имат име, травмите винаги имат име, те са мама и татко. Точно така. Това е. Абсолютно. И просто ние си знаем, не е тайна, че има хора, които са на 70, на 80 години и все още са цял живот обидени деца. Нали, травмите, детските травми. И когато ние само си помислим, само си зададем въпроса, аджеба мен, за какво ме има на този свят? Цял живот на някой да не простя на себе си, да съм обиден, да съм беден, да съм болен, да не мога да мечтая. Веднага ще те прекъсна и ще ти кажа, че този, който търси смисъл на живота, търси майка си. Чудесно. И? Намерете майките си. Точно така. Намерете майките си, отидете им, целунете ръка
Едно време, като са вкарвали булката в дома на свекър и свекървата, булката отива и младоженеца и двамата целуват Да. ръка на възрастните. Нали, на този род и на този род. Защото без мама няма живот. Без мама няма успех, без мама няма любов, няма партньор, няма нищо. Да. Слушам да настръхвам. Ние с тебе си говорихме, скъпа, неотдавна, че аз не съм толкова напреднал, нали, ученик като тебе при Хелинга, обаче една неделя слушах. В паузата, нали, преди нея беше една акушерка, надълго на широко разказва, като за мама, че това е човека, който, нали, първите думи ма, казваш ма, и тя ти е дала безусловната любов, и тя те е благословила, дали си виждал, дали я познаваш, дали са те осиновили, дали нямаш никакъв спомен, тя те е носила 9 месеца под сърцето. И в паузата бях безкрайно вцепенена, че имаше все още някакви такива, ние ги казваме неадекватни коментари. Имаше и хора, които, нали, просто виждаш, че бяха много обидени, натъжени и писаха, нали, против майка си какви ли не коментари. И, такива с болешка, нали. И аз сега викам, дай сега да видим една огромна, толкова за мен Софи Хелинг е наистина огромна. Просто човек, Огромна. цяла вселена. Аз съм толкова щастлива, че лично мога да уча при нея и да се докосна до нейната мъдрост. Когато съм там в тази общност, просто енергията е невероятна. Аз не мога да го пиша с думи. И тази мъдрост да черпа директно от извора за мен е привилегия, която аз съм си подарила на мене си. Съм много благодарна на себе си. Тук ще се потупам по рамото, защото наистина съм горда, че предприех тази крачка. Това, което искам да кажа, скъпи приятели, е, че нашите корени, нашето семейство, мама и татко, определят 100% от разбирането за нашия живот. И ако решим да се противопоставим на всичко това, никога не сме на нашето място. А когато не сме на нашето място, нито можем да градим връзка, нито можем да печелим пари, нито можем да бъдем успешни в каквото и да било начинание. И непрекъснато сме в някакви хронични болки, защото нашето тяло, нашия най-верен източник, този прекрасен подарък от мама и от татко от Вселената, който сме получили, който ни носи през този живот и прави всичко това, което аз тук реша, моето тяло го прави. Ще ме заведе в Гърция, ще ме заведе в Испания, ще пие алкохол с мене, ще пуши цигари, ще се натъпче с пастички и продължава да съществува 80, 70, 80, 90 години, дай Боже, всеки му. Какъв живот желая аз, какво искам за себе си. Хубаво всеки човек да си зададе този въпрос. И чак тогава да влизам аз във връзка, защото ние всички знаем какво не искаме, а какво искаме. Какво искате, скъпи приятели, за себе си. И бъдете конкретни, защото какво значи щастие? Всеки иска. Аз искам да съм щастлив. Какво означава за тебе да си щастлив? Да. Как да го измериш? Какво? Да си обичам. Нали, аз слушах един от твоите видеа, препоръчваше 5 езика на любовта, препоръчвам тази книга с голямо горещо сърце, защото всеки един човек там може да опознае себе си по нов начин, да опознае своя език на любовта и когато комуникацията се случи по друг начин, изведнъж връзката става много лека, много приятна. Така. Но аз и ти сядаме на масата, изключваме договор и си обещаваме един на друг, че ще направим най-доброто, на което сме способни, точно така, за да бъдем 365 дни щастливи заедно. И ние днес две неща и ми идват паралелно да ги кажа, които са ми много важно тук и сега да ги кажа. Първо, всеки, който не приема майка му такава каквато е, подсъзнателно предава това нещо на децата. Подсъзнателно децата са ни лоялни. Който има проблем с децата, има проблем с майка си. Който има проблем с партньор, има проблем с майка си. Да, точно така. Татко идва след това. Първо е мама.
пък татко Точно. идва след това. Нали? Да. Така че ние пък учим за татко и взимаме всичко за вярно, за татко, това, което разкаже мама. Каквото Точно мама така. разкаже за татко, всичко е Това е правилно. истина. Така Да. че, скъпи приятели, темите са много дълбоки, много сериозни, много истински. И всеки, който се осмели да погледне в тази тема, насреща съм, заповядайте. Да. Пишете ни въпроси, ако имате. Точно така, ако имате въпроси, аз не знам, виждали са в групата, Марина, ти си там по Да. интернет, ако има някакъв въпрос да отговориме, но това е нещо, което препоръчвам на всеки. Така да опознае себе си, че да направи своя собствен живот възможно най-хармоничен, в най-добри вибрации, защото особено за мъжете е много важно да имат спокойствие, за да могат да градят, да вървят, да мащабират, да бъдат успешни в професията. Лицето на успеха има лицето на мама. Така е. И колкото едно момче е благословено, безусловно обичано от мама, укрилявано, хвалено, че ти го можеш, че ти се справяш, толкова повече той кани към себе си правилната, която го обича, която като мама безусловно го подкрепя, която му е вярна, която го вдъхновява. Мили мои момичета, мили мои момчета. Това е една система от закони, които много ми беше важно с Зори по такъв начин да открехне мъничко вратичката. Това е един милиметър открехната вратичка от всичко това, което бихме могли в бъдеще като проект. Това е само една пилотно отворена милиметър вратичка, в която искаме малко от малко да ви поканим да се позамислите за нещата от живота. Какво аз давам на децата, какво ми е отношението с мама, приемам ли е такава каквато е, обичам ли е такава каквато е мама. И аз тук почти към края искам нещо да кажа. Нещо много ме впечатли, когато Софи Хелинга каза, че никога не си позволявай твоите ръце да прегръщаш мама над нейните рамене. И това, нека ни остане тая картинка, този символ, така че мама, татко, нашите родители, казвам го и настръхвам, са винаги над нас, по-големи. Винаги велики, винаги големи. Да. Защото тази жена е преминала през вратите на смъртта, за да ни даде живот. Точно. А нашият татко е бил абсолютно съгласен с това. И двамата са стояли пред този избор. Дали ще оживее тя или не. Както в миналото много родилки са умирали по време на раждането и бащите са продължавали да гледат децата и да ги обичат и да се грижат за тях. С каква болка, с каква цена? Това вече е съвсем друга тема, скъпи приятели, защото мъжете си плащат тяхната цена по съвсем различен начин. Аз съм изключително много обичам мъжете, много обичам тази сила, тази безкрайна твърдост, безкрайна поносимост, цената на всичко, и това е в нашата психология, в нашите родове. Мъжете са правили всичко възможно, за да оцелеят децата, и са ходили, и са работили, кой знае къде на другия край на света, само да отгледат семейството. И то всичко това имало цена, разбира се, но тази героичност, тази безкрайна мъжественост, която в днешно време много мъже не си позволяват да живеят от страх. Може би, какво ще каже мама? Нали? От страх, какво ще кажат и другите? Въобще много са сложни, много комплексни неща. Но аз съм много така съм мислила и ние работим в училището на Хелингър с констелации, с всякакви различни хора и мъжете винаги, и въобще това, като виждаме в констелациите, какъв е подвига на мъжете всъщност, че един мъж, той стои там 35-40 години до тебе и търпи всичко това, каквото ме причиняваш. Днеска ще смениме пардета, утре ще переме, други ден там ще ходим, четвърти ден какво искам и това. И той човек ходи и прави всичко възможно. И нито майка му го похвалил, нито баща ми го е похвалил, нито ти го хвалиш като, нали, какво направи за мен? Нищо, по-толкова. Разбирате ли тази мъжественост, да стоиш всеки ден, да се справиш всеки ден срещу живота и да правиш най-доброто за себе си, за семейството. И в нашата
действителност, която е толкова стресираща, толкова напрегната и толкова несигурна, аз се възхищавам на всички тези мъже, които правят най-доброто за своето семейство. Толкова се радвам, че го каза. Браво! Браво! Аз по принцип безкрайно се радвам, че имаме няколко момчета, много звездни, прекрасни момчета в групата, което просто въпрос на време, кога ще ги покани и тях на разговор, но някак си един път най-накрая да сложим мило, мое хубаво момче, да го сложим на пиедестал, да се подклоним и да кажем благодаря ти за живота, за търпимостта, за мъжествеността, да стоиш до нас, да ни търпиш всякакви възходи, падения на настроения, да осигуряваш пари, да има следващата крачка, дали ще за страховка, гумите, колата, не знам си какво още, хиляди питанки, които много често ние жените даже не ги виждаме и за нас това е самата естественост от естественост. И тук много ти благодаря, скъпа, с едно огромно чувство на благодарност и на любов, че тая тема ми е много важна за бъдеще също да й дадем и място, и почтенност, и благодарност, че няма как при една изключително еманципирана жена, която иска единствено и само панталони да носи, да е донкава и вода във всяко едно отношение, винаги всичко да знае и може, нали, да решава. Донка Войводия е някаква там, дето си играе с куклички или не знам, в смисъл. Вижте, момичета, не може да си в конкуренция с съпруга си, защото Никаква. ставаш Никога. автоматично мъж. И Да. какво се случва връзката, започва агресия? Мъжете как се доказват помежду си още от едно време? Пребиват се един друг и който е по-силен, той печели. Да. Много хубаво го каза. Точно така. Това са законите на джунглата. Законите, ние сме още такива същества. Много хората сме животни преди всичко. И докато не признаеш животното в себе си, своите животински инстинкти, не можеш да претендираш за никаква интелектуалност, никаква интелигентност и не знам си какво си там. Да, защото когато сме гладни, когато сме жадни, когато сме поставени пред това да оцелее живота ни, ние ставаме безмилостни животни. И жените са още по-безмилостни от мъжете, повярвайте ми. Така е. Така е. Къпам, последни 2-3 минутки от нашата... Много искам да вярвам, че това е едно много обещаващо начало, в което всеки месец ще идваш или не знам сега, проекте, но убедена съм, че това е самото, бих казала, звездно начало и това е само началото и че много често ще ни гостуваш. И имам намерение всеки четвъртък да каня такива светли личности, такива хора, които да ни вдъхновяват, да имаме великолепни теми за разговор, къде стоя, за какво става дума, но преди всичко да разберем, че любовта е една огромна сила, едно огромно вдъхновение и колкото повече всичко минаваме през сърцето, през вдъхновението, през почтеността към човека, към мен, да му дам разбиране, да го изслушам, да му стопля душичката, пилешка супа за душата да направя, това е ключа за всичко, нали? Точно така. Защото когато науча езика на любовта, моя собствен и този на човека до мен, винаги говоря правилно. Винаги говоря правилно. А когато ние двамата говорим правилно, нашите деца слушат един правилен език и учат какво е любов от нас. Абсолютно. Единственият начин нашите деца да бъдат щастливи, сбъднати, споделени, когато ние им покажем как. Единственият начин да им покажем как е да работим със себе си, да приема мене си такава каквато съм, да бъда благодарна на родителите и да давам светлина и обич безусловно напред. Скъпа, беше ми един безкрайно звезден момент с тебе. Благодаря ти за началото. От душа и сърце каня за много, много по-често да ни гостуваш. Много искам тук в групата, къде да си оставиш линка, ако някой има потребност специално за консултация при теб. Коментарите под това видео ще остава линк към моя сайт, ще оставя календли, който желая да среща с мен безплатно 30 минутна. Заповядайте с огромно удоволствие. Благодаря за поканата, прекрасна Марина. Вярвам, че ни предстоят все още срещи, защото темата за любовта е необятна и винаги има какво да се попита. Ако нашите зрители, приятели, последователи имат конкретни въпроси, ще направим една среща с въпроси и отговори, така че с голямо удоволствие, когато имам достатъчно възможност, при теб съм. И днеска
само така за мостче към евентуално следваща тема, казахме, че ние и двете само не стига да видим човека и вече знаем дали той има хубав, обменен, нежен живот, секс и любов в леглото, защото хората, които са щастливи, го живеят и го имат, те буквално светят иначе, нали? Значи това е евентуално една такава следваща потенциална тема. Дайте ни въпроси да видим какво ви интересува, какво ви е важно да знаете, коя искате да ви направим следваща интересна тема. От нас много обич, много светлина, много една истинска благослови от душа и сърце и до нови срещи. Очаквам ви четвъртък, тук само да закрия, в четвъртък 20 часа и 30 минути ми гостува също една невероятна звезда, Йова Петрова, с нея ще говорим за чистотата на душата, за подредената къща и за чистотата в къщи. Ще бъде незабравимо. Каня ви от душа и сърце ви очаквам до следващия четвъртък. Много благодаря, мило мое слънчево момиче, и много благодаря, мило мое слънчево момче, за споделеното време. От нас много обич, аз и Зори, до скорошни и нови срещи. Хайде! Всичко добро! Да ви